Добър ден, уважаеми зрители на Нюз 7 от стадион Георги Аспарухов в София. Аз съм Мартин Томанов и ще коментирам за вас последния матч от 10-тия плейофен кръг в А група. Един срещу друг застават Левски и Локомотив Пловдив. Двата отбора закриват този интригуващ междинен кръг от родното първенство. Почти празен е Георги Аспарухов за днешния двубой. Едва ли изненадва някой това, предвид лошото представяне на Левски през сезона. Като говорим за представяне на двата отбора, ето и класирането. Сините на пето място с 53 точки. На седмата позиция с 4 по-малко Локомотив Пловдив. Така че матч на честа за двата отбора. Виждате и съдийската петица, ръководена от Радан Мирянов, който с ето този сигнал привиква футболистите на Левски и Локомотив Пловдив, които се надяваме да покажат един качествен, атрактивен футбол, след като не се борят за кой знае какво класиране. Естествено, важно е в края на шампионата на кое място ще завършиш в първенството, но пък съвсем други бяха очакванията, най-вече към състава на Левски преди началото на сезона. Мартин Камбуров с капитанската лента на ръка в един от последните си матчове, може би, с екипа на Локомотив Пловдив, направи преди няколко кръга изявление пред нашата камера, че най-вероятно ще напусне клуба след края на сезона. Ето и стартовите състави на Елин Топозаков и Александър Станков за днешния двубой. За Левски на вратата е Горан Блажевич. В защита ще действат Пламен Крумов, Дъсли Мюлдър, Станислав Ангелов и Мики Орачев. Радослав Цонев и Владимир Гаджев ще бъдат двойката дефанзивни халфове. Виждате Мисяк и Петков ще бъдат по двата фланга. 4-4-2, което означава, че Цветан Генков и Валери Божинов ще бъдат партньори в предни позиции за състава на Левски. След малко повече за тактическата схема и постройка на Елин Топозаков. Виждате състава на Локомотив Пловдив: Кирил Акалски, Ангел Йошев, Асен Георгиев, Ангел Грънчов, Йордан Тодоров, Диего Фераресо, Аласан Диаес, Пас Делев, Мартин Камбуров, Жозеф Мендес и Тижани Белоид са футболистите, на които ще разчита Александър Станков. Само преди няколко дни Левски загуби от другия пловдивски отбор Ботев с 0-2 при гостуването си в Пловдив. И днес, може би, това е принудило и Елин Топозаков да заложи на цели петима юноши в състава на Левски, като сред тези петима слагаме естествено и Владимир Гаджев, който вече е доста опитен играч, но Мики Орачев, Стивен Петков, Радослав Цонев и Владислав Мисяк са футболисти, които бяха наложени в последните няколко седмици в състава на Левски. Може да се каже, че Александър Станков пък излиза с най-доброто, с което разполага към този момент. Двата отбора вече са на терена на стадион Георги Аспарухов. Има някои проблеми с наказани и контузени футболисти в състава на Левски. Няма да видим Белаид, Димов и Торе, докато контузени в състава на Локомотив Пловдив са Хамет Намуши, Здравко Лазаров, най-опитния, и Крис Гади. Интересен беше този 10-ти плейофен кръг в първата седмица. Черно море загуби от Ботев Пловдив с 0-1 матч, който ви показахме вчера. В голямото дерби пък Лудогорец успя да излъже ЦСК и да направи огромна крачка към трета поредна титла в българското първенство. Във втората седмица също се завързаха много нещата. Пирин Гоце Делчев Любимец 5-0. Нефтохимик Черноморец 2-3 Беро. Локомотив София 1-0, което означава, че Черноморец отново се връща в борбата за оцеляване, а Локомотив София и Славия ще трябва да се помъчат още малко. Още повече, че в неделя двата отбора излизат един срещу друг, но за това след малко. Срамник. Защото не мога да избера, не съм от Ботев, ги мразя повече от Левски. Избирате по Левски. Голяне! Така ли остава? Да. Така оставате, ваша е топката първото по време, успешна игра. Уважаеми зрители, може би чухте какво каза Мартин Камбуров от тази закачка с Станислав Ангелов. Ботев ги мразя повече от Левски. Ставаше въпрос за цвета на монетата, която трябваше да изберат двамата, син и жълт. Добро настроение демонстрират и двата отбора секунди преди началото на
сблъсъка помежду си. Видяхте Александър Станков, много съжаляваше той за пропуснатия шанс отборът му да играе на финал в турнира за Купата на България, след като именно Мартин Камбуров пропусна дуспа срещу Лудогорец Разград в матча реванш на стадиона в парк Лаута. И така, единственото, за което трябва да играят до края на сезона двата отбора, е за своята чест. В самото начало на сезона, може би си спомняте, отново тук на стадион Георги Аспарухов, Локомотив Пловдив спечели с 2-1. След това последва двубой, при който Левски взе победата с 3-2 при гостуването в Пловдив. И отново успех за Левски в първия матч от плейофната фаза, така че за четвърти път в рамките на този сезон Левски и Локомотив Пловдив излизат един срещу друг. Ето го и първият съдийски сигнал на Радан Мирянов. 4-4-2 за Левски, 4-4-2 и за състава на Локомотив Пловдив. На няколко пъти през сезона сините правиха промени в тактическата си постройка. Какво ли не беше изпробвано днес Дъсли Мюдър във втори пореден матч в ролята на централен защитник беше на път да сбърка тук, но не се случи. Сега грубичко влизане на Ангел Грънчов в краката на Валери Божинов. Той пък ще има за партньор Цветан Генков в днешния двубой. Залагаше се основно на един единствен нападател в лицето на Валери Божинов, откакто той се присъедини към Левски, но се видя, че му е трудно на Божинов сам да се справя. Ще бъде интересно да видим как ще се представят младите футболисти, които все по-често виждаме с екипа на Левски. Радослав Цонев, един от тях, комбинира с Мисяк. Мики Орачев също е възстановен, след като беше заменен принудително срещу Ботев Пловдив. Ето го в близък план левият краен бранител на Левски. Важно ще бъде за всеки един от юношите на Левски да демонстрира най-доброто от себе си, защото ясно, че в началото на следващия сезон ще има много промени в състава на сините. Сега с известно закъснение бе вдигнат флага на страничния рефер за засада. В такава беше Цветан Генков, но се позабави рефера от близката страна с вдигането на своя флаг. Това беше Александър Атанасов. Стиван Петков игра с глава. Той отбеляза дебютния си гол в първенството именно срещу Локомотив Пловдив, след като се появи като резерва в матча в Пловдив. Божинов спряно от Ангел Грънчов. След това отново юношите на ЦСК се правят там. Божинов, Мюлдер. Много тихо е на Герена. Нормално. Много изстрадаха феновете на Левски през този сезон. Изговори се достатъчно за представянето на сините в годината на 100 годишния юбилей. Все пак предстои един голям матч и той е с Лацио. На 23 май на стадион Васил Левски. Най-доволен от решението на главния рефер Валери Божинов. Фаулът е в полза на Локомотив Пловдив. Йошев. Той успя да се наложи в последно време. Силно играе Ангел Йошев. Бе преквалифициран и Диего Фераресо, който все по-често виждаме в ролята на дефанзивен полузащитник. Между другото, Фераресо попада в плановете на Левски за лятната селекция на клуба. Силен сезон с екипа на Локомотив Пловдив за бразилеца с български паспорт. Видя се, че където и да бъде поставен, Диего Фераресо играе на едно добро ниво. Гаджев. Тук на Стиван Петков, дублиран в дясно от Пламен Крумов. Може би единственият от зимната селекция на Левски, който се представи на ниво в матчовете, в които игра. Поморави се на феновете, най-вече с сърцатата си игра Пламен Крумов. Сега Владислав Мисяк в много хубав пробив.
Центриране в ляво, възможност за Божинов, пропуск на Божинов или по-скоро великолепно спасяване на Кирил Акалски, който буквално от 2 метра успя да се хвърли самопожертвователно в краката на Божинов. Ето го паса на Цветан Генков, без задължение да вкара Валери Божинов. Трудна за отиграване топка, тупна в последния момент. Тук се вижда, че е бил и в положение на засада Генков, която обаче не беше маркирана, така че евентуално попадение на Валери Божинов щеше да направи така, че резултата вече да бъде в полза на Левски. Стиван Петков. Божинов опита двойно подаване с младия си съотборник, не се получи. Малко по-активна игра на сините в началните, вече близо 5 минути на стадион Георги Аспарухов. Последен матч от 10-тия плейофен кръг или 36-ти в А група. В следващия кръг Левски ще почива през уикенда. Локомотив Пловдив пък е домакин на Черно море. Божинов успя да се пребори с Ангел Грънчов. Беше извършено и нарушение срещу десетката на Левски. Много неяснота и около бъдещето на Божинов. Заяви той, че с удоволствие би останал в Левски през следващия сезон. Изобщо очакват се много промени на стадион Георги Аспарухов. Цонев към Владимир Гаджев. Той през Пламен Крумов. Отново Владимир Гаджев. Пребори се Диего Ферересо, но тъчът ще бъде в полза на Левски. Бързо изпълнение. Пламен Крумов опитва центриране на Ангел Грънчов. Успява да избие. Радослав Цонев. Много неточен удар с левия крак на футболистът с номер 21 в състава на Левски. Радослав Цонев изпита звездния си миг в дербито срещу ЦСКА, когато с много прецизен удар с левия крак успя да изравни резултата. Тогава обаче Левски допусна 2 попадения, загуби с 1-3. Допусна 4-тото поражение от червените през сезона. Много последно време бе задаван въпроса за какво играе Левски до края. Но както и Елин Топозаков заяви, младите футболисти имат шанс да се обиграят и да покажат, че заслужават мястото си в отбора. Сега спрямо непозволено е топката с ръка от Пламен Крумов. Спас Делев се освободи майсторски, след като с гърди успя да преодолее своя съперник. Фал в полза на Локомотив Пловдив. Локомотив е лидер по отбелязани голове с глава през сезона. Цели 15 попадения реализираха по този начин смърфовете. И заедно с ЦСКА се утвърдиха като най-успешния отбор при статични положения. Да видим сега Тижани Белуит. Много лошо изпълнение на Белуит. Възможност за контратака. Мисяк добре измъкна топката от Йордан Тодоров. Сериозна скорост на младежа. Успя да го догони. Тодоров опитва центриране Владислав Мисяк тук пред краката на Владимир Гаджев. Ангел Йошев се хвърли. Успява да изчисти топката. На много добра скорост беше проведено това нападение на Левски. И отново сините атакуват. Този път беше спрян Владислав Мисяк. Камбуров срещу него Гаджев. Чудесно се справя Мартин Камбуров. Няма засада. Спас Делев. Добре на скоростта влиза Делев. Двойно подаване с Мартин Камбуров. Възможност за Спас Делев и спасяване на Горан Блажевич. Чудесна атака на Локомотив Пловдив, разгърната на скорост от Спас Делев и Мартин Камбуров. И това беше първият хубав шанс за локомотивци. Сега обаче Левски отговаря вдясно. Цветан Генков центрира Тижани Белуит. Успява да изчисти. Интересни минути. Двата отбора играят без напрежение. Вижте колко добре се получи това двойно подаване между Камбуров и Делев. И може да се каже, че без задължение да реализира. Спас Делев търси все още първия си гол с екипа на Локомотив Пловдив. Така и не успява да отбележи, както се върна след пръстала си в Испания. Сега възможност за Левски и в последният момент Асен Георгиев, юношата на сините,
спасява Локомотив Пловдив от попадение. Има защо да е нервен централният бранител. Тази топка попадаше на крака на Валери Божинов. Можем да бъдем доволни от това, което виждаме. Открит футбол между Левски и Локомотив Пловдив. Като тенденция можем да откроим в последните матчове, след началото на плейофите. Слабо резултатната игра на почти всички отбори от първата седмица. Така и не станахме свидетели на някое истинско дерби с доста попадения. Но просто рисковете бяха малко от страна на водещите ни отбори. Жозеф Мендес. И той много рядко получаваше доверието на Александър Станков през сезона. Може би най-силният му период беше включването като резерва срещу Лудогорец. Тогава игра изключително силно Жозеф Мендес. Сега няма засада. Цветан Генков сам срещу Кирил Акалски, удар на Генков 1-0 в 11-та минута. На този мач Цветан Генков ознаменува отново появата си в титулярния състав на Левски с попадение. Чудесно беше подаването на Владимир Гаджев. Бе на ръба на засадата Генков и майсторски пусна топката покрай Кирил Акалски, също бивш футболист на Левски. Вижда се, че засада няма. Чудесен поглед на Владимир Гаджев. Много статична беше отбраната на Локомотив. Останаха на едно място последните в защита Йордан Тодоров и Асен Георгиев. Изобщо нито един от двамата не тръгна да гони своя съперник. Виждате, че и Ангел Йошев вдигна ръка, искайки засада. Но такава нямаше. Левски повежда с 1-0. Играта е подновена с топка за Локомотив. Диего Фераресо греши в средата на терена. Божинов. Мисяк. Тата му е топката. Диего Ферарес отново. По начина, по който започва този двубой, ми се струва, че ще видим още голове. Изцяло с мисъл за атаката и Локомотив и Левски в началните минути на Георги Аспарухов. Могат да съжаляват гостите за пропуска на Спас Делев няколко минути преди попадението на Цветан Генков. Днес една добра възможност за Левски да сложи край на тази негативна поредица от 4 поредни загуби в А група. Най-слабото представяне в този период в първата седмица. Левски не беше правил 4 поредни загуби от далечната 1960 година. Тогава в петия си двубой сините печелят с 2-1 срещу Септември. А иначе другата по-дълга серия без победа е записана през 2009 година. Сега до този момент сините са малко по-активни отбор от своя съперник. Отната топка от Станислав Ангелов, Владимир Гаджев. Божинов, отново Гаджев. Много добро двойно подаване и отново Гаджев към Божинов. Възможност за втори гол. Ето, че Валери Божинов също се разписва в вратата на Локомотив Пловдив. Втори гол с синята фланелка, след като се присъедини към Левски през зимната пауза. Първото попадение бе срещу Ботев Пловдив в турнира за купата на България. Ето, че отново реализира Божинов. Но чудесна беше атаката. Две двойни подавания с Владимир Гаджев, а при второто вижте колко добре беше изведен от дефанзивния халф на Левски Божинов. Две асистенции за Гаджев, 2 гола на нападателите в този матч. Валери Божинов и Цветан Генков. Дали пък точно тази тактика с двама в атака не е най-правилната за Левски? Този отбор винаги е играл атакуващо с повече хора в предни позиции, но в последно време се залагаше на един изявен нападател и две крила. Станислав Ангелов.
Решава да търси Владислав Мисяк в ляво, дълго подаване за младия футболист на Левски. Трудно начало за Локомотив Пловдив. Отбор, който може да се каже, че постигна най-лоши неща през този сезон. Спомняте си проблемите, които съпътстваха Локомотив с набавянето на качествени футболисти, с селекцията в началото на сезона. Тя беше правена в движение, но пък в края на този много дълъг сезон, започнал още в края на юли месец, Локомотив бе близо до участие на финал за Купата на България. Освен това, участие в първата седмица. Някои силни представяния имаше тимът от Пловдив. В последно време, особено на собствения си стадион, мачовете с Лудогорец и ЦСКА показаха, че на стадиона в парк Лаута никой не може да бъде сигурен за трите точки. Проблемът идва при гостуванията. Там отбора на Александър Станков има само 2 победи в последните си 8 матча и в серия от 4 поредни загуби като гост. Блажевич. Затворен е в ляво Мики Орачев. Успява да измъкне топката към Станислав Ангелов. Генков с глава. Тъч в полза на Локомотив. Всъщност страничното хвърляне ще е за Левски. Ето, че дойде шансът и на Мики Орачев, след като сезона започна на Нуно Пинто. След това Рикардо Нунеш бе титулярният избор за треньорите на Левски. Сега Мики Орачев във втори пореден двубой в лявата зона. Сега хубаво подаване към Спас Делев. Пламен Крумов добре действа срещу него. След това от тялото на Делев аут. И топка за Левски. Момент, в който можем да видим още веднъж хладнокръвния завършек на Валери Божинов за 2-0. Много се струпаха пропуските на Божинов. Имаше 2 сериозни и при влизането си в игра в матча с Ботев Пловдив. Сега обаче в гол на Валери Божинов. Най-вече атаката за попадението бе от истинска класа. Не бърза Блажевич. Дъсли Мюлдър. С днешния двубой Дъсли Мюлдър изравнява едно постижение на Седрик Бардом. 123 двубоя с фланелката на Левски в всички турнири. В положение на засада Спас Делев. Със сигурност има и допълнителна амбиция в Делев. Тук се вижда, че може би беше на една линия с Пламен Крумов. Тук биш футболист на ЦСКА. На няколко пъти Спас Делев е казвал, че голямото му желание да се разпише във вратата на Левски. Се му обягваше това. Сега възможност за сините в дясно. Пламен Крумов, срещу него Ангел Йошев. Цонев. Вижда в ляво Мики Орачев. Дълга топка за левия краен бранител, но успява да стигне до нея. И точно в неговата зона Жозеф Мендес се опитва да направи нападение за Локомотив Пловдив. Мендес за Белаид. Тежени Белаид. Няма как да играе срещу брат си Аймен, който стърпява наказание. Гаджев. Абсолютно сам в дясно Стиван Петков получава пас футболиста с номер 27. Най-вероятно ще се надиграва с Ангел Йошев. Не предпочита да върне към Пламен Крумов. Центриране без проблеми за Кирил Лакалски, който пък силно напред търси Жозеф Мендес от крака на Станислав Ангелов през Блажевич и Дъсли Мюлдър. Левски ще започне ново нападение. 19-та минута на стадион Георги Аспарухов. Левски Локомотив Пловдив 2-0. Цветан Генков и
Валери Божинов се разписаха за сините, които отново атакуват и отново няма засада. Генков опитва пас към Божинов, боксира Кирил Лакалски, право на крака на Цонев, който този път с десния крак пробва изстрел, но с същия успех. Както преди минути. От крака на Орачев, тъч за Локомотив Пловдив. Йордан Тодоров връща назад към Асен Георгиев. Беше един от най-обещаващите юноши на Левски. Асен Георгиев имаше мал шанса да получи контузия в първия си мач, в който му бе гласувано доверие преди няколко години. След това се възстанови, но вследствие бе пратен в Локомотив Пловдив. Сега възможност за Диего Фераресо. Той има тежък шут. Пробва късмета си, не успя. Гаджев. След сблъсък с Диего Фераресо, Пламен Крумов остана на тревата. Не, това е Стивън Петков. Още веднъж сблъсъка между Петков и Диего Фераресо. Изправя се младия футболист на Левски. Получи удар, неволно естествено, от страна на дефанзивния халф на Локомотив Пловдив. След бурните минути, в които Левски успя да стигна до 2 гола, сега сините предпочитат малко повече да разиграват топката, да изчакват свободни пространства за контратаки. Белаит отнема. Тодоров връща чак до Кирил Лакалски. Аласан Дие чисто играл срещу него. Мики Орачев, струва ми се, да, точно така. Но Аласан Дие взе топката от Орачев. Поредица от грешни отигравания и от футболисти на двата отбора. Ангелов. Капитана на Левски задържа, подава към Валери Божинов. Той с хубав финт се освобождава от Диего Фераресо. С огромно желание играе Валери Божинов. Подава за Радослав Цонев. Той опита да изведе Цветан Генков. Не действат много умело в отбрана футболистите на Локомотив Пловдив. И големият проблем идва от това, че атакуващите футболисти почти не се връщат в защита. Четворката в отбрана е принудена сама да се оправя с атаките на Левски. Виждаме, че бранителите в синьо не изпускат и шанса да се включат в нападенията. Мики Орачев бе това, който пробва атака по левия фланг. Ново нарушение. Зачестиха фауловете. Този път Радослав Цонев срещу Тижани Белаит. Аласан Дие в ляво. Спас Делев стига до топката. Сега грешка на Дъсли Милдър. Няколко неубедителни изяви на Милдър. Ясно е, че не там е силата на Дъсли Милдър в центъра на отбраната на Левски, но предвид на проблемите, които има с централните си защитници, Елин Топозаков му се налага да ползва холандеца в тази зона. Отново тъч в дясно. Пламен Крумов. Милдър. Владимир Гаджев, Мики Орачев. Сините напълно владеят ситуацията на терена. Радослав Цонев, вижте какво движение само на полузащитниците. Откриват се по двама-трима, няколко опции за
всеки един от халфовете, който притежава топката. Сега обаче тя бе отнета от Диего Фераресо. Аласандия е преследван от Стивън Петков. Успя да се измъкне. Тижени Белаид. Фераресо иска в ляво. Получава сега и Йошев идва да подкрепи своя съотборник. Отново Фераресо. Ангел Йошев. Това е добро отиграване на Диего Фераресо, но пък не се получи. Центрирането на Ангел Йошев. Твърдо влиза на Стивън Петков в неговите крака. Безкомпромисен футболист е Йошев. Видяхте погледът му. Закана се четеше в погледа на Ангел Йошев. Той също юноша на ЦСКА. Спадна качеството на футбола, който наблюдаваме в последните минути. Може би е успокоени от двата гола аванс, който имат футболистите на Елин Топозаков. Върнаха гъста. Гаджев продължава да владее. От крака на Йошев, тъч за Левски. Три кръга до края на футболното първенство. На 18 май приключва битката в българския футболен шампионат. Естествено на 15 е финала в турнира за Купата на България. Един изключително любопитен финал в Бургас. Един срещу друг. Шампиона Лудогорец и Ботев Пловдив. Между другото, двата отбора излизат един срещу друг още в събота, в март за първенство. Това ще бъде и централният двубой в съботния следобед в ефира на TV7. Междувременно нова атака за Левски по левия фланг. Много активни там са Мисяк и Орачев. От крака на футболиста Локомотив Пловдив. Ъглов удар в полза на домакините. Късо разиграха Радослав Цонев и Мисяк. Отново Цонев. Ето го и центрирането. С глава играе Ангел Йошев. Не успя да владее обаче Диего Фераресо. Проблеми за Йошев, който остана да лежи в наказателното поле след сблъсъка в въздуха с Стивън Петков. Накъса се играта. Зачестиха подобни единоборства, но всичко в рамките на позволеното бе. При този сблъсък между Стивън Петков и Ангел Йошев няма да има проблеми. Левия краен бранител на Локомотив Пловдив да продължи този матч. 20-тина, не повече от 20 са гостуващите привърженици на Локомотив Пловдив. На стадион Георги Аспарухов не са много и феновете на домакините. Но далеч повече очакваха привържениците на двата отбора в началото на сезона. И ако до някаква степен Локомотив Пловдив оправда очакванията, то за Левски нещата не седят така в годината на честванията за 100 годишния юбилей. Може би добрата новина е точно появата на тези млади футболисти. Днес са в лицето на Мики Орачев и на Радослав Цонев, Владислав Мисяк и Стивън Петков. Левски показва, че има какво да извади от собствената школа. Крумов. Стартира Стивън Петков. Добре заходи зад гръба на Йошев, който след това не успя да се ориентира. Валери Божинов, Радослав Цонев и Владимир Гаджев разиграват. Не посмя да стреля Гаджев. Бе затворен от Аласандие. Сега в ляво насочват това нападение сините. Мики Орачев. Недобро центриране към Стивън Петков, който играе много активно. С изключение на пропуска на Спас Делев, Локомотив не успява да затрудни Горан Блажевич. Все пак да припомним, че този пропуск дойде при резултат 0-0. Камбуров.
По-добре взел позиция от Дъсли Мюлдер. Справи се с Станислав Ангелов. След това Жозеф Мендес. В дясно абсолютно само тижени Белаит. Сега възможност за Белаит. Много нескопосано центриране на Белаита. Имаше трима в бяло-черно в наказателното поле, които очакваха подаването на по-малки от братята Белаит. Ако можем да оправдаем до известна степен Белаит, в последния момент топката тупна коварно преди да нанесе центрирането. Сега рисковани, но пък ефективни действия на Владимир Гаджев, който успя да изнесе и да намери продължение на атаката в ляво. Там е Орачев. Цонев. Отново няма засада. Стиван Петков или Ангел Йошев. Йошев играе с глава, след това Цветан Генков бори се с двама. Валери Божинов от въздуха и отново стигнаха до удар при свое нападение сините, но трудна позиция. Валери Божинов прати топката над вратата на Локомотив Пловдив. Сподели в едно интервю Божинов, че независимо от лошото представяне на Левски, ще играе до край с сърце и душа за отбора. Вижда се днес, че максимално мобилизиран е Валери Божинов. Станислав Ангелов спря това нападение на Локомотив. Сега топката е в Радослав Цонев. Владимир Гаджев. Отново Цонев. И фаул на Аласан Диае. Самият Диае сподели, че ще чака да завършат мачовето и тогава ще прави планове за своето бъдеще. Безспорно една от находките в А група е Аласан Диае. Направи отлично впечатление, най-вече в началото на сезона и с головете, които реализира. Един от тях тук на Герена срещу Левски при победата на Локомотив Пловдив. Тогава, ако не ме лъжат спомените, в два поредни двубоя с глава и срещу Берой успя да реализира Аласан Диае. След това обаче поспадна и неговата форма. Жозеф Мендес, именно към Диае. Виждате притежанието на топката в полза на Левски. 58% владеене за сините. Цонев. Върнал се в собствената половина Валери Божинов. И добре успя да продължи нападението. След това обаче е спря на Владислав Мисяк. Белаит. Много неточно отиграване. Предизвика гнева на Ангел Станков. Тижени Белаит. След това обаче не беше точен в паса си футболист на Левски към Валери Божинов. Опит за преса на Цветан Генков. Справя се отбраната на Локомотив. Ангел Йошев към Сен Георгиев. И сега атака в дясно. 32 минута. Все още 2-0. Цветан Генков 11-та минута. 1-0. 2-0. Валери Божинов в 13-та. Йордан Тодоров. Добре центрирана Йордан Тодоров. След това неубедителна изява на капитана Ангелов. Но Тижени Белаит не успя да намери добре топката. А иначе позицията не бе никак лоша. Малко по диагонал, но в наказателното поле на Левски. Още веднъж изчистването и недобрата изява на Станислав Ангелов. Отново нарушение на Станислав Ангелов срещу Мартин Камбуров. Много красив гол вкара Камбуров срещу Лудогорец. След това обаче пропусна да прати матча в продължение в турнира за купата на страната. След като не успя да вкара Дуспа. Все пак Мартин Камбуров, водещ голмайстор в А група. 19 гола от началото на сезона за централния нападател на Локомотив Пловдив. И нищо чудно отново да триумфира с голмайсторския приз в края на годината. В края на сезона по-точно. Гаджев. Добре се завъртява, подал към Валери Божинов, но той не успя да изведе Генков и Мисяк, които бяха в предни позиции. Твърде лесно обаче халфовата на Локомотив остават полузащитниците на Левски да правят тези извеждащи подавания.
Орачев пресече подаването към Йордан Тодоров. Станислав Ангелов добре вижда Стиван Петков, той обаче наизуст отигра тази топка. Скара му се сега и Елин Топозаков, защото това е опасна контратака за Локомотив. Тя се позабави обаче и постепенно премина в малко по-бавно нападение. Орачев връща за своя вратар Блажевич. Той силно напред, където Валери Божинов е успял да отиграе с глава. Извеждащо подаване отново хубаво на Гаджев към Цветан Генков. Той задържа, изчаква подкрепа на свой съотборник. Има я в лицето на Стиван Петков в дясно. И ето, че успя някак си да добута топката до Петков. Удар с десния крак над вратата на Кирил Акалски. Силни минути за Цветан Генков. Тук претендираше, че е извършено нарушение срещу него. Вижда се, че такова няма, но пък макар и отпаднало положение, докара топката до Стиван Петков, който не успя да я прати в очертанията на вратата. Камбуров. Аласан Дие. Абсолютно сам в ляво Спас Делев. Не получава топката. Ангел Грънчов. Сега той решава да търси диагонално подаване. Ангел Йошев. Неточно отиграване на Грънчов. Разкачат бранителите на Локомотив своите халфове и затова им малко топки достигат до двамата нападатели. С повече разигравания в средата на терена действат домакините. Сега топката е в полза на Локомотив. Делев. Мартин Камбуров. Добре успя да я свие към Жозеф Мендес. Той през Аласан Дие. Тижани Белоит. Отново пробва късмета си. Отново много неточно. Този път имаше резон в това продължение на атаката на Тижани Белоит. Но пък не се получи удара на полузащитника. Делев. Не бе в положение на засада Мартин Камбуров. Срещу него Пламен Крумов, капитана на Локомотив. Задържа и сега вече е фаулиран от Крумов. Бързо изпълнение на Мартин Камбуров. Аласан Дие очакваше пас от Фераресо. Сега обаче топката е насочена в дясно. Там успява да овладее Тижани Белоит. Дие. Тодоров. Центрира Мартин Камбуров. Надигран във въздуха от Дъсли Мюлдър. Гаджев. Силно играе и Владимир Гаджев от началото на матча. Организира всяка една атака на своя отбор. Сега подава в дясно, където е Цветан Генков. Пламен Крумов. Много добро центриране на Крумов. Удар с глава, като по чудо Божинов не реализира за втори път от началото на матча. Марково центриране на Пламен Крумов с десния крак. Майстор е на тези изпълнения. Бившият футболист на Берое. Никаква засада. Виждате как добре топката бягаше от вратаря, който в интерес на истината не се намеси по най-добрия начин. Кирил Акалски и Божинов от 2-3 метра. Не успя да я реализира в яда си. Видяхте, удари рекламното пано. Независимо от матча, независимо от развоя, Валери Божинов е футболист, който играе на макс, така да се каже. Стиван Петков. Фаул срещу Немчета на Левски. Нарушението е на Спас Делев. Пламен Крумов към Гаджев. Орачев. Станислав Ангелов комбинира с Радослав Цонев. Ангелов
Мики Орачев захожда в ляво. Чудесно включване на младия футболист на Левски. Сега опитва да извади топката на точката за изпълнение на Дуспа, но там футболист на Локомотив Пловдив успява да изчисти ъглов удар вдясно по нападението. За сините добро впечатление оставя и Мики Орачев до тук. Центрирането ще е на Радослав Цонев. Удар с глава на Стиван Петков и това е аут. Четиридесета минута тече на последния матч от 10-я плейофен кръг в А група. Още веднъж виждате пропуска на Валери Божинов. Не се възползва от грешката на Кирил Акалски Валери Божинов. А поредното дълго подаване е обречено и сега 4 в синьо стартират за този пас на Владимир Гаджев. Дълго беше подаването за Владислав Мисяк. Но само за 40 минути сините направиха 7-8 подобни извеждащи подавания. При 2 от тях се стигна и до головете. Пребори Мендес Мики Орачев. Сега комбинира с Тижани Белуит. Върнал се обаче Владимир Гаджев и слага край на тази атака. Ще се наложи да бъде спряна играта, защото Орачев остана да лежи след сблъсъка с Жозеф Мендес. Беше прегазен буквално от много по-мощния си съперник Орачев. Но струва ми се в рамките на позволеното. Сега се налага и на лекарския щаб на Левски да влиза на терена. В края сме на първото полувреме между Левски и Локомотив Пловдив. По-активна и по-агресивна игра от страна на домакините. 2 гола и още няколко удобни възможности за попадение. Ето е ситуацията, при която получи удар Мики Орачев в въздуха. Много тежък. Едва ще се налага на линейката да влиза в действие, защото Мики Орачев се изправя и ще продължи представянето си. Ето ги привържениците на сините в сектор Б. Много им се струпа и на сините фенове, но такива са фактите. Левски допусна твърде много поражения през този сезон. Цели 13 загуби. Подновена играта, временно сините с човек по-малко, докато Мики Орачев е все още край страничната линия. Стиван Петков. Тъч за Левски. Пламен Крумов. Цонев. Отново Крумов. Владимир Гаджев. Подаването е за Станислав Ангелов. Отново Радослав Цонев. Много се движи. Един от братята Цоневи. Добре се чувства до Владимир Гаджев. Сега нямаше и засада, но твърде бавно се обърна Цветан Генков. Иначе идеята на Цонев не бе никак лоша с извеждащ пас да търси централния нападател на Левски. Се вижда, че грешно е било отсъждането на страничния рефер от близката страна. В втори пореден случай се пуска играта да продължи. Цонев, Ангелов, Мюлдер. Добро движение от полузащитата на Левски и сега прекрасно отиграване на Владимир Гаджев. Малко по-дълга бе топката за Владислав Мисяк, но днес играта се получава на сините. Дали от това, че липсва напрежение, но някои интересни неща видяхме в това първо полувреме. Време е за Локомотив да отговори по някакъв начин.
Поглед към резервния лист показва, че вратаря Йордан Господинов, Валери Георгиев, Тихомир Трифонов, Дани Кики, Александър Якимов. Младия Айкути Януков и Стелио Сириадис. Няма кой знае колко възможности в офанзивен план. Александър Станков, нищо чудно Александър Якимов или Дани Кики да видим през второто полувреме. Сега обаче атака за Левски, този път засада има. Цветан Генков беше футболистът, който отново бе оставен зад отбраната на Локомотив Пловдив. Този път добре се справи рефера от близката страна Александър Атанасов. Последни секунди на първото полувреме. Ще има ли шанс за още една атака от страна на един от двата отбора? Аласан Дие с диагонално подаване на дясно за Тижани Белит. Отново пресечено от Мики Орачев към Буров. Асен Георгиев. От крака на Георгиев тъч за... И в този момент изтече редовното време на първата част. Една минута ще бъде продължението на първото полувреме. Това решава Радан Мирянов. Нямаше нужда и от повече. Опит за преса сега срещу Станислав Ангелов. От страна на Мартин Камбуров успяха да притеснят сериозно капитана на Левски. Гостите центриране в наказателното поле, излиза високия Горан Блажевич и няма абсолютно никакъв проблем да улови тази топка. Крумов. Радослав Цонев. Пламен Крумов. Към Цветан Генков. Грешка на Радослав Цонев и някъде тук. Нищо чудно да чуваме и последния съдийски сигнал на Радан Мирянов. Това е фал в полза на Локомотив. Бързо изпълнен. Най-вероятно ще пусне и тази атака Мирянов. Пресечен пас от страна на Мисяк. И това е края за първото полувреме. Левски Локомотив Пловдив 2-0 след голове на Цветан Генков в 11-та минута и на Валери Божинов в 13-та. Сега пауза, след което отново сме на стадион Георги Аспарухов.